Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим дали ваксините ще се превърнат в паспорт за пътуване в Европа. Ще чуете новини и коментари от нашите сътрудници в Брюксел и в съседна Гърция. Продължават ударни промени в Вашингтон. Президента Джо Байден ще подпише днес указ за подпомагане на семействата, които се борят с обедняването от епидемията и да подпомогне запазването на работни места. С още новини от Съединените щати започва хрониката на деня, подготвена от Емилия Зафартова. Церемонията по встъпване в длъжност на Джо Байден е била гледана от повече хора, отколкото тази на предишния президент Доналд Тръмп. Почти 40 милиона са наблюдавали клетвата на Байден срещу близо 39 милиона за Тръмп. Новоизбраният американски президент нареди на спецслужбите да направят пълна оценка на евентуална руска намеса в американските избори и около ситуацията с Алексей Навални. Байден подписа 10 указа за борба с пандемията и се обяви за удължаване с 5 години на договора с Русия нов старт за съкращаване на стратегическите настъпателни оръжия. Най-богатият човек на планетата Илон Мъск дава награда от 100 милиона долара за най-добра разработка на технология за улавяне на емисии на въглероден диоксид от атмосферата. За сега има много малък прогрес в получаването на подобна екотехнология. Очаква се шефът на автомобилния гигант Тесла и на ракетната компания SpaceX да обяви следващата седмица условията за участие. Въглеродният диоксид оказва влияние върху глобалното затопляне на Земята. Богатството на родения в Претория предприемач се изчислява на близо 202 милиарда долара. Тази година няма да има карнавал в Рио-де-Жанейро. Кметът на града обяви, че мегаполисът се отказва да организира пишното тържество. Школите по самба се надяваха то да се състои през юли. Причината за решението е пандемията от COVID-19. Струва ми се неразумно да организираме карнавал в този час. През 2022 ще можем вакцинирани да празнуваме живота и нашата култура, каза кметът Едуардо Паес. Обичайно карнавалът в Рио се провежда през февруари или март, точно преди началото на постите. Бразилия е втората страна в света с най-много смъртни случаи от COVID след Съединените щати. Европейските лидери се тревожат от факта, че гражданите на Стария континент не се вакцинират достатъчно бързо, а населението на най-бедните държави в света не се вакцинира изобщо. Ще има ли решение на тези въпроси и ще бъде ли имунизацията паспорт за придвижване в Европа, ще ни разкаже сега нашата кореспондентка Десислава Апостолова. Деси, здравейте! Разпространението на вируса и на новите щамове принуди лидерите да наложат термина тъмно-червена зона към определени територии. Какво означава това и ще бъде ли ограничено движението на хората? Добър ден от Брюксел. Тъмно-червени ще бъдат зоните, където новият щам на вируса най-бързо се разпространява. В понеделник Европейската комисия ще направи повече предложения по тази тема и ще научим повече подробности. Европейските лидери за сега решиха да не се затварят нито външните, нито вътрешните граници на Европейския съюз, но за сметка на това държавите, много държави заявиха готовност да ограничат несъществените пътувания, за да може да се ограничи и движението на вируса, което, знаете, този новият щам се разпространява много по-бързо. Това са за сега решенията, които бяха взети с нощи, като имаше много дискусии по това да бъдат ли затваряни действително границите, но така или иначе те решиха те да останат отворени. Предстои да видим кои държави какво ще решат поединично. Лидерите искат и по-бързо вакциниране, без да е ясно дали всъщност ваксините действат срещу новите щамове, които в момента очевидно набират сила. Какви са коментарите, какви бяха споровете? Точно така, много европейски лидери се оплакаха вчера, че не получават на време доставките. Знаете, за сега само две ваксини се доставят в Европейския съюз, тази на Модерна и на Pfizer. От Pfizer миналата седмица имаха проблеми с доставките, което забави вакцинирането в много държави. От друга страна, пък и различните държави вакцинират с различни темпове. В някои процесът върви много по-добре, отколкото в други. Така че има много отворени въпроси, свързани с ваксините.
ваксините. Не е ясно и колко дълго ще действат тези ваксини, така че за сега остават всички тези въпроси. Европейските лидери се надяват доставките да започнат да идват на време в държавите членки. Целта е до лятото поне 70% от възрастното население да бъде ваксинирано. Дали тази амбициозна цел може да бъде изпълнена от всички държави членки, предстои да видим. Да. Каза, че за сега остават отворени границите, но знам, че се обсъжда приемането на сертификати за вакцинация, че някои държави имат желание да допускат срещу такива сертификати. Как се гледа за сега на това в Европа? Точно така, това беше предложението, което гръцкият премиер направи. За сега всички европейски лидери подкрепят идеята за сертификати за вакциниране. Всъщност такива съществуват и сега има образци и стандарти от Световната здравна организация. За сега обаче не се обсъжда идеята тези сертификати да бъдат използвани като един вид паспорти за пътуване или за достъп до обществени места, като ресторанти или кина, например. Защото това би означавало и ограничаване на свободното придвижване на хората. От друга страна, както вече казах, има много отворени въпроси, свързани с ваксините, така че много не е ясно каква точно информация ще съдържат тези сертификати. Така че за сега европейските лидери решиха да се използват сертификати, но те да не служат като паспорти за пътуване. Благодаря. Ще следим темата чрез теб. И как ехото от Брюксел отеква тук на Балканите, ще говорим сега с кореспондента на Националното радио в Гърция, Катя Пева. Здравейте, Катя. Точно гръцкият премиер Кириакос Мицотакис пръв предложи вакцинираните да имат право на свободно движение в Европейския съюз и да бъде въведен единен европейски имунизационен паспорт. Дори предложи вариант за мостра в писмото си до Европейската комисия. Как ще коментират това? Добър вечер от Гърция. Предложението на Гърция, конкретно на премиера, цели два ефекта. Преди всичко да се улесни свободното преминаване поне на част от европейските граждани, защото идва началото на туристическия сезон и поне вакцинираните биха могли да имат някакъв по-облегчен режим. А мострата, която беше изпратена в Европейската комисия, това е електронното удостоверение, което от няколко дни тук в Гърция получават хората, които се вакцинират. Те, разбира се, още са много малко, защото това удостоверение се дава след втората доза. Знаете, че има закъснение на доставките, а втората цел пък на гръцкото правителство във връзка с това предложение по някакъв начин да се провокира повече хора да се вакцинират. Да, вакцинирата не е задължителна, но искам да ви кажа, че в Гърция, за разлика вероятно от другите европейски страни, над 75% от гърците искат да се вакцинират. Вече повече от половин милион имат запазен час за вакциниране. Така че в този дух беше направено гръцкото предложение. Добре, но как се коментира все пак от това от хората, независимо, че голямо част от тях имат намерение да се вакцинират? Например, преболедувалите не бързат с вакцинирането. Тези хора също вече са много. Няма ли гърците сами да ограничат достъпа до държавата, ако поставят такова условие? Не, от една страна, действително Гърция има нужда от един общ европейски механизъм, който точно да постанови кои да се тестват, кога да се тестват, с какви тестове да се влизат. Затова според коментарите тук, както в медиите, така и на специалистите, все пак това предложение на премиера Мицотакис още твърде рано да бъде реализирано. Гърция няма и не може да си позволи да ограничи достъпа на пътуващите, защото никой няма интерес от това, но просто търси някакво решение, което да бъде общо за европейските страни. А липсата на еднакви критерии, това, което се страхуват гърците и предимно в туристическия сектор, е да не се достигне отново до тази трудна ситуация, която беше миналата година в туризма, защото, например, сега съобщават туристическите оператори,
че туристите не си резервират, например, почивка, ако искате да почивате в Гърция през август, защото не са сигурни тогава какви ще са условията, които ще се въведат в страната. Но да се затвори граница и да се изисква само вакцинирани да влизат в страната, това просто е немислимо. И освен това, на много места, което вероятно в чужбина медиите не обръщат такова голямо внимание, и че няколко пъти министъра на туризма Харис Теохарис направи изявление пред гръцки медии, пред телеграфни агенции и чуждестранни за това, че тази година, независимо дали ще има някакво споразумение за общ европейски сертификат, Гърция няма да изисква за туристите такъв сертификат. Просто вероятно ще остане това, което е в сила от миналата година, отрицателен тест за коронавирус, а вече гърците правят и на границата, на всеки влизащ правят и бърз тест за коронавирус. Както знаете, от днес пък удължиха до 8 февруари и карантината е една седмица. От друга страна, много коментари има в Гърция, че положително за движението на хора ще се отрази това фиксиране на тези червени ни зони с по-силно активност на вируса, защото пък страни хората, не само туристите, но хората, които идват от страни, където вируса е по-слабо разпространен, както например е България, не е необходимо да бъдат поставени една седмица под карантина. Каква е ситуацията в момента всъщност в Гърция? Има ли информация дали тези нови щамове се срещат и в страната? Знаем, че на много места в Европа те се появиха. Да, за сега съобщават за 26 случая в цялата страна, които са с този новия щам. Странното за гръцките лекари, които проучват случаи, това, че няколко от тях въобще не са свързани, не са били в контакт с пътуващи в чужбина. Поради тази причина виждате, че Гърция леко започва да отхлабва мерките в страната, но не забравяйте, че за разлика от другите страни, от началото на ноември в Гърция са въведени, мога да ви кажа, много строги карантинни мерки. Това, че отвориха магазините, разбира се, беше необходимо по някакъв начин бизнеса да бъде подкрепен, но остават всички останали ограничения. СМС за излизане, вечерен час, дори пазаруването е позволено само за 2 часа на ден. Благодаря ви, Катя. Ще продължаваме, разбира се, чрез вас да следим събитията в Гърция. И на финала, както се разбира, изкуството е важно в политическите жестове. От лондонския Downing Street 10 казаха, че правото на президента на Съединените щати е да декорира сам кабинета си, след като Джо Байден премести бюста на Уинстън Чърчил от овалния офис. Публикациите в социалните мрежи обаче коментират, че когато същото направи Барак Обама, Борис Джонсон, тогава кмет на Лондон, каза, че президентът има потомство на омраза към Британската империя. Но времената се менят, нравите, понякога и мненията, заедно с тях. Това беше всичко за тази седмица. Бъдете с нас отново в понеделник. Сега останете с България в 60 минути. Мариана Векилска. Довиждане!